теб. Прекарах се страхотно днес. Бързо, давай, спокойно. Готов ли? Мора? Аз също се забавлявах. Благодаря ти за срещата. За мен беше удоволствие, наистина. Хубав ден. Или пък... Какво? Не, нищо. Не, кажи. Ми чуди се дали... Какво? Дали да не се качим у вас да пием по едно кафе? Еми да, казаха ми, че... Какво? Кой ти е казал? Всички така казват, че си такава. Каква? Е, че каниш у вас след първа среща на кафе. Някой ти е казал, че след първата среща ще те поканя вкъщи? Ти за това ли ме покани на среща? Еми, в общи линии да. В смисъл, беше ми хубаво, но бих се радвал да се качим да пием кафе у вас. Ти луд ли си? След всичко, което ми казваш, очакваш да те поканя вкъщи. Толкова съм казал. Че съм лесна, това казваш. И че едва ли не пускам на всеки. И в това какво лошо има? Не мога да повярвам. Хубав ден. Не, изчакай, виж. Аз платих 80 лева сметка. Дай да се качим у вас да пиеме кафе. Не мога да вярвам. За това, че си платил 80 лева сметка, очакваш от мен да те поканя вкъщи и да легна с теб. Не, виж, аз сипах и 20 лева в голфа също. Ами да ме беше взел с колело? Стига да е, добре, може да не съм разбрал правилно за теб. Не се среди, дай да се качим и да пием кафе. Какво да не си разбрал правилно? Че не каня вкъщи след първа среща ли? Напротив, каня. И то много. Но теб няма да те поканя. И не защото си грозен, а защото си нетактичен. И си пълен кретен. Не, виж, дай да си разделиме сметката и кой откъде е. Не мога да повярвам. Как можеш да искаш дама да ти плаща сметката си на първа среща? Давай да си разделим парите и да си вървиш. Хайде да ходим да пием кафе вкъщи. Thank you.